читалищни дейци, скъпи самодейци и гости. Различни са поводите, с които ни е събрало нашето читалище. Поводът днес е вълнуващо 120 годишен юбилей на родното читалище Пробуда, свидетел и люлка на духовния живот в селото. Гости на нашия празник днес са господин инженер Тошко Петков, кмет на община Добричка, господин Галин Иванов, кмет на село Победа, Румяна Иванова, доктор Даниела Йорданова, общински съветник, господин Маринов, председател на госпожа Тошкова и госпожа Евгения Минчева, бивши читалищни секретари и самодейци. Господин Живко Николов, общински съветник. Моля господин Тошко Петков да се качи на сцената за поздрав. Уважаеми господин кмет на село Победа, уважаема госпожо председател на читалищното настоятелство на читалището, уважаема госпожо секретар, уважаеми жители и гости на село Победа, уважаеми читалищни дейци, приемете моите сърдечни поздравления по повод 120 годишният юбилей на Народно читалище Пробуда 1896 година, село Победа. Днешният празник е признание за всички вас, читалищни деятели, самодейци и даровити хора, които със своя всеотдаен труд и талант пазите българския дух и националната идентичност. В този празничен ден изразявам своята признателност към родолюбивата дейност на всички читалищни дейци. Продължавайте и в бъдеще така упорито и последователно да работите за изпълнението на своята мисия – съхранение, развитие и разпространение на българските културни ценности, език и обичаи. Към всички читалищни деятели отправям най-искрените си пожелания за здраве, щастие, нови творчески идеи, много успехи и поводи за гордост и самочувствие. Пожелавам ви да съхраните и продължите добрите традиции, градени ден след ден и година след година. А на вас, уважаеми жители и гости на село Победа, честит празник, да сте живи и здрави и вие и вашите семейства и до нови срещи! От името на общината и от мое име искам да подаря на читалището по случай неговият 120 годишен юбилей този пакет, за да се отрази събитието 120 години. Това са много поколения, много хора са дали тук талант, идеи, мечти. Нека да ги помним и да пожелаем техния пример да зарази и по-младите след нас. Честит празник още веднъж! Давам думата на кмета на село Победа да открие тържеството.
В дългогодишната си история село Победа винаги е имало основание да се гордее с ролята си на едно от водещите села в региона. Победенци никога не са изоставали от времето и от напредъка на общественото развитие на България. Жителите на село Победа са били винаги будни и прогресивни хора, с идеи, стремеж за развитие, с грижа за бъдещето на децата си. Били са истински българи, мъдри и смели, щом са могли в тежките ромски времена да създадат училище за децата си, и то едно от първите в цялата Добруджа. Да съградят храм за вярата си, а скоро след освобождението основават първото читалище. Тези революционни завоевания в живота на селото записват в историята на неговото посвещаване, бележат основите на духовното израстване. От тогава и до днес тези храмове на нашата духовност са се развили и ролята и потребността им са все по-значими. Немислими обществения живот без читалището. И в миналото, и в днес той е стожер на нашата национална културна идентичност. Радостно е, че ние потомците пазим и развиваме създаденото от предците и днес се гордеем с 120 годишният юбилей на читалище Пробуда. Тръгнало от тъмното, от нищото, с газената лампа, с първите книги, през първата читалня и библиотека, през първите творчески колективи, първото радио, първото кино, отворило очите и душите на поколенията за новото добро, за новото, доброто и красивото в живота. Днес читалището е неуверено израснало, с красива модерна сграда, с всички условия за активна съвременна дейност. Държавата в лицето на кметството винаги е подкрепила читалището. Неговата работа и същност са наш приоритет и отговорност. И ако миналото буди признателност и гордост, то настоящето ни радва и задължава. Искрата запалена някога гори с нова и по-силна светлина. Наш дълг е да съхраним и предадем бъдещето. Радва ни това, че днес и възрастни, и млади намират своята духовна реализация тук, в родното читалище. Пред многобройните предизвикателства на модерното, нашите млади момичета и момчета избират да общуват, да четат, да пеят, да танцуват и да изучават народни песни и танци. Да пресъздават народните обичаи и традиции, доброволно с интерес и желание. Как да не се гордееш с такива деца и с такова читалище? Да са ни живи и здрави, пожелаваме им успех, много изяви, удовлетворение от труда им. Поздравявам всички самодейци, читалищни дейци, читалищното ръководство, читалищното настоятелство и всички граждани на село Победа. Откривам празника, за да ни е честита 120 годишната на Народното читалище. Нека го пазим, предадем на поколенията чисто и святло, за да не гасне българския дух и за да има България. И аз имам един скромен подарък за читалището за годишно. Радостина Димитрова ще проследи дългия път на развитие на читалищната дейност през годините. Години Народно читалище Пробуда, 1896 година, село Победа, община Добричка. Не се гаси той, що не гасне. Все още няма доказателства точно кой, кога и как е създал читалището в село Победа. В юбилеен сборник на Околийското дружество в Добрич се среща информация за съществуването на читалище в село Геленджик, днешно село Победа, учредено през 1896 година. Там се споменава за съществуването на вечерни читалища, училища в читалището и за наличието на библиотека около 1883 година. Това налага предположението за по-ранна дата на създаването му или че е организирана
Читалищна дейност в селото вероятно е имало още преди официалното му откриване. След Крайовската спогодба и връщането на Добруджа в българските земи, 1940 година нашето читалище се възражда за нов живот. Макар да се помещава в една от училищните стаи, то активно работи, възстановява традициите си. Избрано е ръководство с председател Жейко Станчев, читалищен секретар, библиотекар Лука Стефанов Попов, а членове на управителния съвет са Георги Момчев, Добри Димитров и Ангел Димитров. По спомени на Лука Стефанов Попов, книги за библиотеката са дарили Митко Златев, Стефан Попов, Георги Новачев, Иван Трифонов и други. Събрали пари и закупили още 100 тома книги. Работата в библиотеката потръгнала. Училището е читалня в училището. Използвали чиновете, тъй като нямали никакъв инвентар. Първата закупена читалищна беше била радиоапарат и телефунгер. Това било невиждана придобивка за селото, която превърнала читалището в център за постоянни масови събирания и прояви. Хората били много радостни и благодарни. Събрали още пари и закупили нови книги. Къщата на Йордан Първер, взета под наем, направили рафтове, подредили и описали литературата. По това време съществуват група коледари, театрален състав, организирали се вечеринки и така до 1943 година. С обществено-политическите промени у нас, след 1944 година настъпва нов, много активен период в историята на читалището в село Победа. Един след друг се раждат самодейни състави. Най-значим през 50-те години е смесеният хор с художествен ръководител доктор Стефан Григоров. Той създава колектив с много богат репертуар, с много публични изяви, многократен окръжен първенец. В окръжния събор надпяване Победа участва с народен обичай и 3 певици. Цялата интелигенция на селото, учители, медицински работници, стопански специалисти активно участват в процеса на ограмотяване на населението. В същия период в селото има нова придобивка – киното. За първи път се прожектира филм през 1953 година с кинооператор Иван Стефанов. Цели 35 години той е на киномашината и активен читалищен работник. Днес него го няма, но това, което е направил за културното развитие на селото, ни задължава да го споменем с признателност и уважение. Поклон пред паметта му. През 60-те, 70-те, 80-те години на живота селото значително се променя. Хората се замолкват, стоят си хубави къщи, тъй като селото е богато и се отделят средства за много обществени сгради, училище, детска градина, здравна служба, магазин, ресторант. През 1964 година се открива и нова модерна читалищна сграда с голяма зала, с 250 места, с голяма сцена, с кинокабина, зали за репетиции, гримьорни и всичко необходимо за съвременната културна дейност. По-късно през 1986 година, 1987 сградата е снабдена с парно отопление. Редица общественици, читалищни активисти и самодейци работят всеотдайно за издигане културното равнище на селото, като Кънчо Момчев, секретар на кметството и активен самодеец, дългогодишен член на читалищното ръководство. Трифон Иванов Златев, председател на читалището в продължение на 35 години, многократно награждаван с отличие за постигнати резултати. Надя Маринова, дългогодишен библиотекар и читалищен секретар, работила 35 години с книгите, носителка на много награди и отличия. Поколения деца са познали книгата чрез всеотдайния й труд. Нейната традиция започна с трогателните усилия на дядо Луга, продължава с реализирането на модерна библиотека от библиотекарите Галина Трифонова, Пенка Костадинова, 42 години посветила на читалището като библиотекар и читалищен секретар, наградена със значка отличник за добра читалищна дейност. Мария Паскалева, една от най-изявените самодейки, дава много от себе си в тази високо, благородна, народополезна дейност, пример за активно участие на интелигенцията в обществения живот на селото. Следвана от редица общественици, учители, чиновници като Кънчо Момчев, Стефан Григоров, Цонка Панева, Димитричка Ганева. По-ново време директорката на ЦДГ Цветанка Стоева поставя началото на група за автентичен фолклор с учителите от колектива, който ръководи. Групата има много изяви и награди, завоюва златен медал на събора в Копривщица. Цветанка Стоева вече не е между нас, но създаденото от нея остава. Групата за автентичен фолклор съществува и днес. Станка Георгиева, председател на читалището в продължение на 10 години, дава много от себе си за развитието на художествената самодейност. Животът ти е кратък, но удареното буди уважение. Поклон пред паметта й.
Заслуга за читалищния възход имат мнозина партийни, държавни ръководители, общественици, активисти, самодейци, като Пенчо Момчев, Иван Йорданов, Желю Илиев, Колю Димитров, Стойо Стоев, Злати Димитров, Иван Цанков, Неша Иванова, Валентина Йорданова, Гинка Николова и още много други, дано да няма сърдите, ако пропусна някой. Немислима е читалищната дейност без моралната и финансова подкрепа на ТСС село Победа. По-ново време е община Добричка, ЗК Победа с ръководител Георги Маринов. Частен земеделски производител Иван Тодоров. Всеотдайна и безкорисна е работата на читалищните ръководители Стойчо Йорданов, читалищен секретар от 1967 до 1969, Надя Маринова, Наско Тодоров, Никола Костадинов от 1984 до 1989, активен самодеец Емилия Радева и от 1989 г. до 2014 Пенка Костадинова, читалищен секретар. Златка Димитрова, председател на читалището от 2005 до 2014 г. Настоящ читалищен секретар Радосина Димитрова с председател Пенка Костадинова. В момента съмествана от Петя Петрова, читалището в село Победа се превръща в естествен център за развитието на интересен, наситен с културни мероприятия живот. Не е възможно да се каже колко самодейци са минали през читалищната сцена. Поколения. Немалко са и самодейните колективи, създадени през това време до днес в читалището. Траен спомен е запазен за естрадния състав. Ръководител е бил Христо Караджов, професионален музикант, посветил 10 години на работа с него. Първи солисти на естрадния състав били Мария Паскалева, Стойчо Йорданов, Иванка Сапунджиева и други. Постепенно съставът се разширява и прераства в естрадно-вокален ансамбъл с богат репертоар. Съставът добива популярност, изнася самостоятелни концерти и става гордост за селото. Идва и успехът на окръжни регионални прегледи. На републикански прегледи на естрадната самодейност в град Габрово през 1986 ръководителят Христо Караджов и естрадно-вокалния ансамбъл село Победа стават лауреати на златен медал. През периода работят още школа за акордеон с ръководител Димитър Стаджев. По-късно Зинка Петрова, голям фанфарен ученически хор с ръководител Цонка Панева. Битов женски хор, действащ до 1986 г. с ръководител Елена Жекова, господин Ников и госпожа Петрова. Почти всички жени в селото са взели участие в него през годините. Театрален състав, включително в основно училище, с личното участие на тогавашния директор Жеко Димов. Детски театрален състав с ръководител госпожа Вашева, получил грамота на окръжен преглед град Бочик през 1987 г. През 1984 година колективът на ЦТГ с ръководител Цветанка Стоева създава група за изборен фолклор. Читалищен секретар Никола Костадинов. Хвърлят се много усилия за подготовката му и на 7-ми национален събор за изборен фолклор. Ключица получава призвание първиец. За съжаление, Цветанка не е между нас, но усилията и не отиват на празно. Началото е поставено и се превръща в традиция. Групата за изборен фолклор работи и сега, а през 1995 г. на събора в Ключица достойно заслужи диплом за оригинално представяне и първо място с ръководител Кристина Стефанова. Работи и детска група в момента с обичаите лазуруване и коледуване. Провеждат се и традиционните християнски празници, Бабин ден, като пресъздаваме обичая Трифонов ден, Великден и други. Ежегодно честваме Деня на самодейца 8 март, първа пролет, 24 май, 2 юни. Провеждаме и литературни четения във връзка с бележити дати и годишнини съвместно в училището и Централно и ЦДГ. Групата за автентичен фолклор с ръководител Христина Георгиева, която вече 25 години работи за пресъздаването на местните обичаи и традиции и за популяризирането и утвърждаването на автентичния български фолклор, за приемствеността от старите самодейци към по-младите, възраждат обичаите и традициите на местното население, за да прибъде българско. Съставът се състои от 25 самодейци, неплатени, но непрофесионалисти, хора от народа. Съставът е участвал в общински, местни, регионални и национални събори и фестивали, самостоятелни концерти и е получил високо отличие, дипломи, препоръки за медиите, медали, статуетки и плакети на национални фестивали. Съставът е участвал в Дебрене, Кривчица, Писаря, Приморско, за много обичаи, Еврофолк също медал и през 2009 година. 2010 година по проект обновление на читалищата в община Добричка читалището ни е изцяло ремонтирано и обновено. През 2010 година танцовият състав с ръководител Александър Александров и председател Златка Тодорова и при създаването на обичаи с ръководител Христина Георгиева получиха медали по-отделно, както и парична награда.
През 2014 година изцяло новия танцов състав за изборен фолклор с ръководител Пламен Драгнев участва на фолклорния събор песни и танци от Слънчева Добровича в Дибрене 2014 и спечели първо място в пръжна награда от журито. Месец по-късно групата за автентичен фолклор с ръководител Кристина Георгиева представила с обичаят Сепи изпълнението на най-малкия самодец едва на 13 години и танцовия състав за изборен фолклор заслужено спечели сред многобройните участници от страната и чужбина на второ място в раздел Танцово изкуство на фолклорен фестивал Искри от минало априлци. Вече стана традиция провеждането на фолклорния празник на 9 май, на който отбелязваме празника на село Победа. През 2015 година съставът ни участва в 11 национален събор на българското народно творчество Добривчица 2015 и бе награден с плакет и парична награда. Национален събор на народното творчество и животновъдство Рожен 2016 съставът ни за изборен фолклор получава първа награда в категория групи за обичаи с обичаи извеждане на булката. От април 2016 година танцовият ни състав има нов ръководител. Поздравления и благодарност за хореографа Севдалина Атанасова, която за много кратък период успя да изведе състава на челно място сред съставите на нашата община. Танцорите взеха участие на събора в село Дебрене, събора в село Полуговник Минково, Националния фолклорен фестивал Моря от Ритми Бълчик, където получи втора награда. Международния фестивал за народно творчество в Черна вода, Румъния. Такава история би се гордяло всяко село. Непростимо е за нас, съвременниците, да изоставим такова завидно богатство. Затова усилията ни са насочени към привличането на млади хора за предаване любовта към родното, към българското. Животът на Народно читалище Пробуда 1896 година не изтече в обичайното русло за съществуване на българските читалища. Мястото, където по завещание, пример на традициите от Възраждането, се гради духовност, просвета и култура. Той е дом на децата и младежите, за пенсионерите, за самодейци и общественици. Той е това, което трябва да бъде. И така, повече от век. Цели 120 години и нека прибъде към нашето родно читалище. Да пази българския дух, за да има България. Честит юбилей! Признателност към завоювалите успехи самодейци и граждани, активни участници в читалищната дейност, читалищното ръководство удостоява с грамота и юбилейна значка, както следва. Ще помоля Галиливата. Пенка Костадинова. Емилия Радева. Стойчо Йорданов. Никола Костадинов. Величко Йорданов. Александър Александров. Севдалина Атанасова. Галина Трифонова. Златка Иванова. Анка Томова. Кристина Стефанова. Зорка Иванова.
Деспина Димитрова. Силвия Стефанова. Надежда Иванова. Валентин Донев. Галина Танасов. Златка Колева. Мария Паскалева. Величка Баева. Неша Иванова. Иванка Сапунджиева. Янка Иванова. Йорданка Трифонова. Величка Донева. Цанка Колева. Мария Димитрова. Степан Бетанов. Мария Христова. Елка Петкова. Желязка Василева.
Стоян Павлов. Настинка Пенчева. Иванка Стоянова. Петрака Илиева. Младен Иванов. Зюрница Иванова. Красимира Спасова. Тиха Николова. Нели Недева. Диана Игнатова. Симеон Цветанов. Борислав Цветанов. Веселин Николов. Ронка Стоянова. Диляна Димитрова. Радка Николова. Георги Славов. Йовка Николова. Николаева. Бейка Пеева. Иванка Славова. Тинка Карагьозова. И Цветанка Иванова. Честито на всички! Празникът продължава с тържествен концерт, посветен на юбилея, с участието на самодейния танцов състав Златен клас към читалището, с добруджански танци с ръководител Севдалина Атанасова.
детска градина Детелина, село Победа.
силно с крилца, екипно се става чудна весела, даже спира и дъжда и танцува и па-па-па. Танцуваме сега и въртим се ей така.
през България и извън пределите й, там където имamo българи. Едно след друго отварят врати стотици читалища. Буйно се разгарят тези малки пламъчета на просветността. Тяхната поява дава тласък на учебното дело, книгоиздаването и печата. В тях се организират лекции и сказки на всякакви теми. Играят се първите театрални представления. Библиотеките им съхраняват български книги, вестници и списания. Читалищата се превръщат в притегателен център за революционно настроение. Млади българи, тръгнали по славния път на народните будители. В онова дълбоко време, когато пътят на земята летаеше тайно, само край скътаните задебелите зидове обижда И се шепнеше приглушените песни на момите и тъжните приказки на оцелелите старци. когато безкрайната нощ на безмълвието свършваше и скоро трябваше да дойде зазоряването. В онова дълбоко време, Тогава нямаше слънце, но имаше надежда. тогава нямаше свобода, но имаше жажда. Тогава нямаше България, но имаше българи. И тогава дойде той, похълна светло семе, заскърцаха пачите пера, родиха се будители. Народни будители, българи святи, будители наши, бъдете признати. Радетели на реч и свобода на нашата страна, ние славим героичните ви имена. Паисий, Софрони, Берон написал рибния буквар. У нас най-скъп е този дар, а добри Чинтулов ни завеща истини чрез своите слова. Будителите дарявали съзнание за българи велики, минало славно, пробуждали дух български и съзнание, летяли думите им като птиче ята. Будителите, те са навсякъде, като огъня, като водата, като слънцето, като безсмъртието. И днес достигнали до нашето детство, в нашето лято и в нашата есен. С обич поднасяме за всички будители наши стихове и песен. Знайни и незнайни войни на будителският фронт, днес делата ви достойни, слави нашият народ. Чистота си благороден, тихо скромно ден след ден, карате духа свободен, да полита окрилен. Умовете и душите, знанието да огрей, безпросветността рушите, че напредък няма с ней. Пълен пътите сте свети, ама с неугасващ плам. Не унивайте, будете, днес поклон и слава вам. Слънцето е спряло, поглед вам към вас. Народните будители, горете всякия си план, горете светлина. Че нощ дълбока е настъпила, тъпно е в нашите сърца. Разгорете пламъка от душите ни, дарете светлина. Будители, учители, бъдете с нас сега. Запалете в мрака огъня, дарете светлина. Че скритите на първото възраждане леснаха в нашата страна, затова с гордост нека казваме, че има българи в света. Поклон пред теб, отец Паисий, от нас признателен поклон, че гростото зорница ти си на българския небосклон. Народа оковам синджири, слави с пламенно перо, и в миналото му подири за бъдеще добро. Пробудил българската сила, народността ни възроди и отново възвесила, тя засяга като преди. Отеква бодрото ти слово, просветва лъч неугасим, сърцата е във всичко ново, с който пламък твой стои. От иконата ме гледаш, с мъдра строгост и любов, поклонения Софрони ще изпратим с богослов. Нови времена и хора ще посрещнем ден след ден и ще се усмихне дворът с детски песни огласен. Чистието ти страдално на България е храм и за огъня духовен своята обич ще ти дам. Ти ни учиш да се борим, да сме честни и добри, да сме истински и горди, без поуките дори. Хубаво е, че те има някъде край мен до мен. Ще те нося като пиле, като слънчев лъч спасен. Родният ти град е котел, там за кратко си живял, ала колко скъпи болка, твърде рано си познал. Клетническата неволя те пропъдила далеч, цари град и Анадола, дето няма родна реч. Странствам на дивни страшни, лутал си се ти навред, за да станеш на България, смел книжовник и поет. Можело да те убият, да те отсекат глава,
глава. На родината да служиш с простота и жертвен. Твоя чест е днес, епископе, празничният школски звън. Тясната и тъмна стая пред църковния алтар превъзмогнал студ и жажда на нестретата друга. Ти осъмвал си тревожно, непокорен, дързък, смел, на отечеството мрачно трудната съдба поел. С простота и незлобивост, с истина и благодат, даде светъл на Паисий и прегърна спори в мрак. И преписа с обид честна гордите му редове, за да имаме история и велики синове. С бодър душ и силен нрав, със смелост и оръжие в ръка и гордо вдигната глава, той тръгна към върха висок да дари свобода на своя народ, будител на българския род и водач на целия народ. Пое по труден път суров, изпълнен с мечти и светли идеали, да брани роба от душмани. Единствен Ботев се опълчи и загърби дом любима и родина. Замина той в тежка чужбина, с едничка цел избавление за българина. Знам, книжовниците стари, силите са ни позволили, с книги вестници похвали, българския дух крепили, да се знае, да се помни, че България почива, а родителите скромни, българина не си. Будителите, тези отдавна прогледнали, разбрани или не своето време българи са направили най-свободният избор да бъдат духовни водачи на своя народ. Те са били мъдростта на нацията, а достойните им дела – отражение на народния дух. Пътят е извървян от родителите за народното ни просвещение и свят от Паисий Хилендарски, Софроний Врачански и техните следовници до Георги Сава Раковски, Матей Миткалото и Дякона Левски. Ботев или Волов е бил най-трудният път на водачите, след които върви един оцеляващ и същевременно градящ нация народ. Но тези най-будни българи, истински духовни колоси, поставят силна традиция, две крепко свързани направления – будителството на духа, на народностната гордост и будителството към политическото освобождение. Но заветите и традициите, създадени от тези свети люди, ще пребъдат като България и винаги ще предизвикват преклонение и владение. Имената им известни или по-малко известни ще бъдат винаги много задължаващи, а нашите будители ще будят винаги надеждата на всички поколения българи. Devojko
танцов клуб Хорце с художествен ръководител Севдалина Атанасова, с танците Батут и Стамена и детска танцова школа Хорце при Народно читалище Йордан Йовков, които ще изпълнят Ръченица и Дунав.